час и половина по-късно от обичайното начало. Здравейте! Започва Студио 3, следобедния блок на Канал 3. В средата на седмицата Кристияна Стефанова и Даниил Михайлов ще бъдем тук с вас до 18. Директно се включваме пак в Народното събрание. Към кулуарите там Владислав Горанов, министъра на финансите, с коментар по случилото се през днешния ден. Между двете. Не е обсъждана такава кандидатура, той си има работа и в момента. А какви имена се спрягат за наследник на Иван Искров? Когато политическите партии постигнат някакъв консенсус, ще разберете. А нужно ли е само да уточним едно нещо? Необходима ли е продажба на банка Виктория, освен тези частични кредитни кредити, които се продават, за да може да посрещне вложителите си, или можем да кажем със сигурност на 22 декември, когато изтече специалния надзор, хората, които искат да дойдат и да решат какво правят с парите си? Това, което съм информиран и на база на информацията, която имам от решението на Българската народна банка, след продажбата на портфелите, за които има заявен интерес, Търговска банка Виктория ще има достатъчно ликвидност, за да може да върне всички влогове и да продължи да функционира като банка. Това ще облегчи ли по някакъв начин парите, които фонда за гарантиране на влоговете от тия 3,7 милиарда трябва да изплати, или банка Виктория не е в тези 3,7 милиарда? Банка Виктория никога не е била с капиталова дупка и със същия проблем, който се констатира в банката с отнет лиценз. Никога не е стояла тема, че вложителите в Търговска банка Виктория ще бъдат ограничени и няма да могат да получат средствата си. Те нямат, вложителите в Търговска банка Виктория нямат нищо общо с вложителите в банката с отнет лиценз. И последно, какво налага рефинансирането на заема на Първа инвестиционна банка с... Още когато, и не искам да се спекулира с това, още когато лятото се одобри ликвидна подкрепа, беше ясно, че тя ще бъде за един средносрочен период, една или две години, през който ще се утвърди план за преструктуриране, който да не допуска подобни проблеми. Тогава обаче ограниченията в лимита, за който може да се поеме като дълг, принудиха правителството да направи помощта за 5-месечен срок. По принцип, подобни преструктурирания и планове се правят за много по-дълъг срок. Така че за всички още тогава беше ясно, че ликвидната помощ, която е оказана, ще продължи поне две години. Тоест сега банката има график. Не е в състояние сама да си рефинансира. Да. Има график. Сме изпратили до Европейската комисия всички ангажименти, които банката е поела по плана за държавна помощ, и няма никакъв проблем с това. Има и график, по който в бързи темпове те ще възстановят средствата, отдадени назаем. След като получи мандат правителството за този дълг, ще има ли достатъчно време, ако закона за актуализацията бъде обнародван, да речем, в началото на декември, ще има ли достатъчно време вие да договорите кредит от чуждите пазари, за да се изплащат влоговете в КТБ? Ще има, благодарение на днешното решение на Народното събрание. От кулуарите на Народното събрание видяхте министър Владислав Горанов. Повода да продължи темата с Търговска банка Виктория е решението на БНБ от днешния ден, че на 12 декември ще започне обслужване без ограничения на вложителите на банката. Дружеството ще осигури на вложителите пълен достъп до техните средства, стана ясно през днешния ден. Между другото, министър Горанов по-рано в кулуарите на парламента каза: предпочитаме външния дълг, защото когато имаме проблем, държавата трябва да си е на мястото и да намали напрежението между българите. Каза го по повод проекта за решение за даване на съгласие за подготовка за поемане на нов външен дълг. Нещо, което наживо видяхте в ефира на Канал 3. Народното събрание реши и единодушно прие като бъдеща политика на страната ни. Другото решение с днешна дата,
Парламента запази плоския данък. Народното събрание отхвърли два отделни законопроекта за въвеждане на прогресивно подоходно облагане, внесени съответно от Социалистическата партия и от партия Атака. Толкова на тема политик в началото на днешното издание на Студио 3. Сега към рубриката ни «Красотата не е грях». Ето какво подготви Цвети Гагарова за днешната сряда. Спа Деметра – дневния спа-център на годината. Спа-терапии и масажи, студио за отслабване, антицелулитни процедури, сауна, турска и парна баня, релаксиращи пакети за двама, спа за бременни, възстановяване след раждане, спа-мумински партита и ваучери за подаръци. София, булевард Сливница, 115. Здравейте! Днес ще ви представим диамантена грижа за лице. Съчетава лукса на скъпо бижу с противостареща грижа. Сапфира е подходящ за всеки тип кожа, тъй като имаме копринени нишки, дори и за най-чувствителната кожа. Състаряването на кожата във времето, колагеновите еластичните нишки започват да намаляват. Затова е хубаво да направим своята грижа. От много ранна възраст започнем да се грижим, да предотвратим появата на първите бръчици. В зависимост от серумите, които ще сложим, съответно работим за по-силна хидратация, възвръщане на влагата и забавяне процеса стареене на кожата. Диаманта от няколко години е познат не само в индустрията с бижута, а и в козметологията. Ще започнем с почистващата фаза. Още в почистващата фаза имаме диамантените микросфери. Терапията е подходяща за всеки тип кожа. Терапиите са 4 от тази серия. Днес представяме на вашите зрители диамант. Имаме злато, имаме рубин, имаме сапфир. Пилинга от серията е само с 24 каратово злато. Вашите зрители могат да видят върху нашия модел златните частици. С пилинга нашият клиент ще преседи 12 минути. Имаме за цел да премахнем мъртвия слой клетки от повърхността на кожата, за да може следващите продукти от диамантената серия да проникнат в дълбочина. Във всеки един, както видяхме в почистващата фаза, сега ще видим и в интензивните, че имаме диамантени микросфери, а финалната маска е диамантен, чист диамантен прах. Нанасяме златния пилинг, който има за цел да премахне мъртвия слой клетки от повърхността на кожата. Златото е познато от векове. Златото е познато от векове. Още Клеопатра е започнала в нейните вани с мед и мляко да вкарва и златните частици. Не случайно в Европа голям хит са златните диамантените терапии за лице. Пилинга преседя вече 12 минутки върху лицето на нашия модел и започва да отпада. Може да се види в по-близък план, може да се види 24 каратовото злато. Освен, че премахваме мъртвия слой клетки от повърхността на кожата, още в тази фаза ние подготвяме лицето за мощната терапия с анти-ейдж ефект. Заглаждането на бръчицата, стимулиране на синтеза на колаген и еластин,
Работим изключително за назлобелната гънка, за пачия крак, зоните, които винаги издават годините. Златният пилинг преседя 12 минути, отстраняваме нечистотиите по кожата, съответно премахваме абразивната частица, която е останала. До тук направихме почистващата фаза на терапията. Предстои ни интензивната грижа. Интензивната грижа се състои от два продукта. Започваме с диамантеният серум. Диамантеният серум има микрокапсулован диамант и нишки от куприна. Вашите зрители могат да видят диамантените с микрокапсуловани сферички. Диаманта имаме за цел да хидратираме, да забавиме процеса стареене на кожа. С тези микрокапсуловани сферички ще работиме до пълното им разграждане. Нанасяме на проблемните зони, назлобялна гънка, пачи крак върху цялото лице и започваме специфичен лимфен дренаж. Допълната абсорбация и разграждането, най-вече разграждането на микросферите. След като се разградат, върху лицето остава един диамантен, сияйнен оттенък. Изключително подходяща терапия за наближаване на коледните и новогодишните празници. В случая, когато забележим, както в момента имаме клиент с по-суха кожа, можем допълнително да сложим диамантени частици. След като свършим с лимфния дренаж, минаваме към финалната фаза и тя е поставянето на диамантената кремообразна маска и диамантената прахообразна маска. След абсорбирането на диамантеният крем, приключваме с интензивната фаза. В момента нанасяме диамантената кремообразна маска. Тя е с фина структура, всички активни съставки отново ги имаме. Диамант, куприна, морски колаген, еластин, бизабобола, който споменахме няколко пъти вече, че е за чувствителна кожа. След като нанесем кремообразната маска, пристъпваме към финала и това е прахообразната маска. Ако при всички продукти имаме микрокапсулован диамант, тук той е смлян и е с много финни частици. Микрокапсулования диамант и прахта от няколко години се използва в сферата. Козметологията в Европа е голям хит, изключително скъпа, но атрактивна антистарееща грижа. Диамант е силен антиоксидант. Маската ще преседи 20-25 минути. Възможно е леко пощипване. Това е проникването на активната съставка, не е реакция на кожата. Тази терапия е подходяща както за жени 28+, за да предотвратим процеса на стареене, да забавим, така и при по-зряла кожа. 40, 45, 50, докато не минем вече на по-агресивните, като ботулиновия токсин, към токюензим Q10, към чистия ретинол, към така нашумели през последните години хиалурон. Това е една експресна, но в същия момент мощна анти-ейдж терапия. Забавяме процеса стареене на кожата. И същевременно диамантеният отблясък остава до 7 дена. Така че, дами, не чакайте последния момент. Както казвам аз, 12 без 5 не идвайте. Направете тази грижа за вас през коледните празници доста по-раничко. През есенно-зимния сезон задължително нашите зрители трябва да се погрижат да възвърнат влагата. Това, което са загубили през лятото, през малкото слънцегреене, което имаше, трябва да хидратираме през есенно-зимния сезон. Кожата много страда. Агресивното влияние. Вън студено, вътре топло. Дали с климатик, дали с парно. Всичко е агресивно за нашата кожа. Грижете се за нея.
СПА Деметра – дневния СПА център на годината. СПА терапии и масажи, студио за отслабване, антицелулитни процедури, сауна, турска и парна баня, релаксиращи пакети за двама, СПА за бременни, възстановяване след раждане, СПА мумински партита и ваучери за подаръци. София, булевард Сливница, 115. И докато сме на тема красота, няма как да пропусна 30 години в модата. Това е името на юбилейното ревю на три пъти отличената с златни игла. Жана Жекова, канал 3, ще излучи на живо модното събитие тази вечер от 19.40. Жана ще бъде и лицето в рубриката ни Лица днес след 17. Очакваме на живо включване от репортера ни Ивалина Кунчева от генералната репетиция преди ревюто. И сега, без да правя абсолютно никаква връзка, казвам, днес е световният ден на туалетната. Това е съвсем сериозно. Идеята за този нетипичен празник идва през 2001 година от Международната организация на туалетните в Сингапур. По темата обширен репортаж подготви колегата Десислава Жеблянова. Днес е световният ден на туалетната. Именно за това нашият екип реши да провери на какво ниво са нашите обществени туалетни. Затова заедно с вас сега ще проверим как всъщност изглеждат те. Първото, което забелязваме, е, че на тази обществена туалетна има прикачен и кафе-автомат. Надписа WC кафе-автомат не е много така лицеприятен и леко стряскаш, но какво по-хубаво от това, да можем да си вземем и едно кафенце. Забелязваме обаче, че има и голяма табела, която означава, че именно тук е ситуирана една обществена туалетна, която всеки може да ползва. Сега, когато видяхме, че до входа на женската туалетна има кафе-машина, да видим пък какво ще ни се случи вътре в туалетната. И така, влизаме, виждаме, че тук е чистичко, така на пръв поглед, за типичните наши туалетни. Виждам и тук, че има цветенца. Опа! Сигнализация, че сме тук. Тук сме, добре дошли. Касата е 50 стотинки. Добър ден, може ли да ползваме туалетната? Ще си платим, ето, 50 стотинки. Благодарим, взимаме си касовата бележка и сега е време да влезем в именно тук в туалетната. Какво можем да видим? Ами, чистичко е. Може би не е на световно ниво, по най-посредни модни тенденции, модернизиране, всичко да е автоматизирано, но това, което забелязвам, е, че е чисто. Аромата не е лош, такъв какъвто сме свикнали обикновено да попадаме в туалетните обществените. Виждаме тук, че има и кът за повиване на деца. Така че, на пръв поглед, обществената туалетна е добра. Да видим тук дали какво е положението. Имаме ли сапун? Има, така че може и да си измием ръцете. Добре, даваме оценка добър. Продължаваме заедно с вас. Благодарим ви, всичко добро. Лек ден, ще направим обиколка сега и до мъжката туалетна. Добре, тръгваме от тук. Какво да ви кажа, уважаеми зрители на канал 3? На пръв поглед тази туалетна е чиста. Това, което не сме свикнали да виждаме в много обществени туалетни тук в София. Но това, което е хубаво, че от столична община са обещали да се появат 40 чисто нови, модернизирани по последни европейски стандартни туалетни, така че всички да можем да ги ползваме, когато имаме нужда и да се чувстваме комфортно. Сега аз ще надникна какво е положението и в мъжката туалетна, за да сме убедени, че и там нивото е добро. Все пак, каквото и да правим, в един момент всички имаме нужда. Затова трябва да имаме и подходящото място и атмосфера, за да се облекчим, както се казва. И така, нищо, че съм жена, влизам при мъжете. Виждаме, мъж-жена, няма душ, повиване за бебета. Слизаме, тук стълбата е леко по-завъртяна. Добър ден! Чиста ли е туалетната? Чиста е, нормална е. Това
Добре. По европейски стандарти? Може би не съвсем европейски, източноевропейски стандарти. Дано да имаме модерни туалетни някой ден. Дано. Добре, не е световния ден на туалетната. Смятате ли, че в България има в София, така като минавате по улиците, места, където ги виждате няма туалет? Няма достатъчно. Определено. Преди години, да кажем, преди 30, имаше повече. Мислеше се повече в тази посока. А налагало ли ви се някога да влизате по кафете и на други места? Случвало се, да. Пожелаем да имаме повече хубави туалети. И да си пожелаем, да. Добре. Напред към Европа. Добре. И с туалетните. Точно така. Напред към Европа, дори с туалетните. Мога ли да ползвам същата касова бележка? Шка, благодаря ви. Ето сега ще надникнем и в мъжката туалетна. Аз ще остана от тук, защото все пак оператора е от мъжки род. И за да не притесняваме клиентите, виждаме, че и тук, както каза и самия клиент преди малко, туалетната е чиста. Оставяме хората да си вършат нуждите и излизаме от тази туалетна. И така, очакваме с нетърпение да се появят и новите туалети, които ще бъдат по последен световен модернизиран стандарт, но към момента има и такива, които са привидно чисти за употреба. Световния ден на туалетната нека ни бъде по-чисто и по-хубаво. Ползвате ли обществените туалетни? Не. Ми как? Естествено. Ми не. А вие? Ползвам, няма проблем. Май не се сещам. Скоро време поне. Не. А има ли достатъчно? Забелязвате ли ги? Не, не са достатъчно. Има на Стамбулийски, на площад Възраждане мисля, че има, но тя не знам дали работи. Вече туалетни няма, туалетни бани няма в София. Има, или може би е имало, но не са добре подредени. В смисъл би трябвало да има в, да речем, подлезите на метрото. Не е невъзможно според мен, просто малко желание от страна на общината. Е, не са достатъчно, но има. А какво е нивото? Можем ли да кажем, че са на световно, европейско ниво? Е, чак на световно, но горе-долу европейско можете. Скажем, тези дете туалети са горе-долу добре. Чисти се, аз гледах. За това нещо съм проверил. Какво ви е отношението на вас като дама, като видите някой господин да се е изправил до някое дърво? Неприятно е. По някой път се налага, не навсякъде има туалет. Леко между кофите заставам с грация, финес. Оставете мъжете, това са прости хора. Добре. Важда, че... Които нямат възпитание, може ли, независимо какво е, просто... Да, верно, физиологична нужда е, но пък и не е на такива места. Това е до възпитание на човека. Деси Жиблянова, креативна, както винаги. Студио 3 в средата на седмицата продължава и след новините, след малко тук ще бъде Гергана Добрева. Ето темите, които сме подготвили до 18. Студио 3 остава да видите. Много или малко са 30 години отдадени на модната индустрия. За магията на котешката пътечка, дизайнерът Жана Жекова гостува в рубриката Лица. Електронното правителство в България. Гордиевият възел, гарниран в изобилие от медиен шум. Защо все още дишаме праха на Естония и кой няма интерес електронното управление да се случи? Темите в предаването коментирайте и в страницата ни във Facebook. Студио 3. Всеки делник. Точно в 3 по канал 3.